Пак лут ден, лут епизод. Ей там сега имаме рояк извън мрежата. Сега отивам да го отрежа. Та не можахме да намерим и ножица, защото бързаме. Да го отрежа и да го подам на Кали, която в едно предносно съндъче е сложила маточина плюс няколко рамки с мед. И ще се опитаме да си уловиме рояк. И после ще ви кажа от кое видео сме видели тази методика. Съвсем наскоро бях видял за какво става на въпрос. Така, сега да видим. Ужас. Гледайте. Сливи, тръни. За тук бяхме купили тая дробилка за клони, за тук я бяхме купили. Ужас. Този скапан трън абсолютно не мога да премина от него. Не. Шишо, не мога да стигна до там, да знаеш. Абсурд. През оградата може ли да се стигне? Я да видя. И да че тук наобикалят го. Ако го оставим така, дали е възможно да се пренесат там? Ако майката дойде, със сигурно ще се пренесат и останалите. Въпросът е, че не знаем. Дай ми тази ножица да видя нещо. Да го локализирам по-накъде. Як да го видим. Не. Далеко ли е? Близко ли е? Чакай да погледна. Така, рояка е това там. Да, малко по-късно имаме вече някакъв път. Половината разстояние сме го минали. Страшни тръни, страшно нещо. Скоро трябва и тук да оправим. Така, ето ги пчелите. С тия ръкавици малко трудно. Не мога да зумвам. Ето ги горе. Сега, предполагам, че горе е майката. Така че е много важно горното клонче да се срежи и да се изтръска в съндъчето. Ето я Кали, която ще ми подаде съндъчето. После не знам тия пчели от земята дали трябва с ръце да ги прехвърлиме или да си ги оставим сами да си ги извикат. Тоест, ако майката е горе и вкараме майката в съндъчето, всичко е точно. Пчелите отиват. Не вкараме ли майката в съндъчето, нищо не сме направили. Така че Кали ми подава съндъчето сега и ще видим какви ще ги сътвориме. Диг го, а? Ах, че тежи. Трябва да го сложиш под клона. И има вход, виж, те почнаха да излизат. Занеси го под клона. Отвори го с капака на долната страна. И входа сочиш към тези, които са на земята. Така, сега да кажа, че ако хванеме кошера, ще подкрепя човека с 10 лева с клипа, където ни го показа това нещо. Ако можеш да го отрежеш и да го поставиш върху рамките, ще е най-добрият вариант. Сега ще видя какво мога да направя. Но да, само да отвориш преди да го отрежеш. Тук няма да стане както при него с едно колонче. Няма, този рояк е доста голям.
Сега как процедираме? Ами сега ги оставяме там. Ние сме направили каквото можем. Е така да го префлипали лекчо. Ще се... Не, остави го отворено. Аз да дойда ли да видя там дали има майка и евентуално да му успеем да я хванем, да я вкараме в съндъчето? Ами ела, тук в момента не жилят. Само ще си малко парфюмирана. Нищо, идвам. Дай ми телефон. Спри го, ако можеш и пак. Така. Рояка го смъкнахме отгоре. Ей така остана това малкото. Чакаме Кали да дойде. Сега идеята е дали майката не е на земята. Тук каквото изтърсихме, избяга. Ето виж сега, тук как се влизат някакви пчелички. Да, виж, някакви влизат, човек. Оп, оп, влизат си направо. Виждаш ли? Така, тук се събраха на друго клонче, което сега ще го резна и също ще го пусна в това. Я? Ехе. Що си смет ли? Не съм смет. А що така правят? Записваш ли? Да? Гледала съм Георги Кръстев, как с един черпак сипва пчели в нуклеуси. Сега ние не искаме тези да ги събираме с ръце. Сега. Можеш ли да ми се действаш малко? Секунда. Мисля, че ще им хареса, защото почнаха да си влизат. Хвани това грозче, аз да ти го резна и да го пуснем вътре в... Защото може и майката и тук да бъде. Хвани грозчето. Остави го така направо. Да, това ще го оставя. Ето. Шишо, ако го хванем, ще е баси якото. Виж какви са добрички в момента. Да. Защо са решили да се женят? Айде, бебенца. Те нагоре пак се сформират. Ами сформират си, ма какво мога да направя? Там вече не мога да взема това. Така. Какво става? Ами, виж как тръгнаха. Тръгнаха, да, човек. Виж. Леле, дали успяхме, човек? Не знам. Шишо, ние сме най-добрите, бе. Леле, влизат. Аз ги виждам как влизат. Виж как тръгнаха. Махни ми тая ръкавица. Ами, отгоре да е. Чакай, че имам чела. Да не те. Гледайте. Вътре има 3 медови кути. Аз ще ходя ти подам и онази, защото тези пчели са прекалено много за това. Гледай как тръгнаха, човек, по кошера. Да. Обаче това там искам да го отрежем и него, защото може и там да е майката. Така че слага и ръкавицата. Режем, отивам да сложим рамките и ще се върнем. А трябваше да спим. Да, чакай, че... Ето така. Така, сложихме го. Гледайте какво става. Само, че те пак си сформират пак по-нагоре. Но няма значение. В смисъл, според мен майката вече трябва да е вътре. Гледайте какво става.
Аз мисля, че направихме каквото можахме. Да, сега отиваме да си сложим пиката и ще се върнем после. Докато се върна, да сте влезнали всички вътре. Айде. Според мен самия рояк не се е бил хванал още. Как така? Обясни. В смисъл не се е сформирало цялото кълбо на клона или просто клона е бил много тънък и са се изпуснали. И затова са половината на земята, половината бяха горе. Всъщност на земята са по-голямата част от пчелите, отколкото бяха горе. Тези от земята си тръгнаха към кошерчето. Да. Ако майката ти погледна ли долу в кълбото, дали майката не е там? Не гледах, ама чакай пак ще гледам. Погледни пък. Така, сложихме още една рамка вътре. Искам да ви покажа. Това просто е уникално. Да? В принцип, пчелите са ни кротки. А това дали от нашия? Може ли да знаем? Ако направим преглед сега на всичките, ще разберем. Не, няма правим, защото утре съм на работа. Да, само ще сложим рамките за пчелите да отпадат. Да. Така, сега отивам при Кали да събера ножиците. Искам да ви покажа какво направихме, за да стигнем до тук. Ето за каква джунгла става. Просто точно за тази джунгла тук бяхме купили дробилката за клони и така и не стигнахме до тук. Ето. Но ще изчистим. Тук ще окосим. Ето я, моята принцеса. Принцеска моя. Така, това са рамките, които може да видите как ги направихме на лайв. Ето показвам. Тук също показвам. Еми е тук, в един от тия двата. Е в този жълтия кош. Тук си държим нещата, мисля, че тук има по-малко, така че после може само да го отгорим. Защото съндъчето ще го сложим върху него, за да си знаят новия дом. Аха. Шишарки ли гориш? Да. Okay. Шишарки, картони и яйца. И сега какво правим? Просто слагаме, където има двоен магазин, като е там. Просто не стигнаха рамките, той е пълен само до половината, затова ще сложим навсякъде да се напълни с рамки, за да имат работа и да не бягат. Да. И се молиме този кошер, който е избягал, да не е от нашите. Не би трябвало, онзи ден ги отваряхме. И им дадохме работа. Да си работят. След това валя. Добре. Ето, покажи сега как ще се разпали пушалка. Градината, пушалката. Всичко е 6. Айде. Чудесно. Предлагам да започнем то с най-недружелюбния. Добре. Какво правим? Ти отваряш и пушиш, аз слагам или? Да. Станаха ли 12? Така. Ето тук в момента това, което показва Кали, тя не го показва, аз ще го разкажа, че новите рамки ги слагаме между старите. С каква цел, любов моя? Ами за да може да има изградена, неизградена, изградена, неизградена, защото ако са само неизградени, те няма да се качат да ги градят. Могат да се оплашат. Тоест трябва плавно да им се подава работа, нали така? Да. Добре. Въпреки че този специално не от най-плашливите. Този е работен кон. И специални поздрави на Цветомил Войславов, който гледа този канал. Той от него ни откри. Познаваме се лично с Цецко. И живот и здраве. Той ще едва ли да вади мед? И ми вчера го пазарих. Не знам дали ще си престраши да застане публично. Добре, ето рамчица. Така, 12 рамков корпус си направихме от два магазина. С цел тук просто да им създадем работа. Ще им създадем работа, ако спре да вали. Точно така. Нещо и такова трябва да стане. Уж. И сега затваряме, нали? Да. Не, код беше. Така. По същия начин подаваме вече тук магазинни рамки на това кошерче, което има само един магазин.
Раздалечаваме ги, умешваме ги и сме готови. Така, готови сме с поставянето на рамките. Затваряме кошерчета и отиваме да видим роячето, защото времето се смарангьосва. Да, ще завали май. Да. Нещо трябва ли ни? Не, мисля, че ще има толкова. Сега какъв е плана? Да ги пушиме. Късно и малко маточина. Още. Няма нужда шиши. Това е в началото. Достатъчно е. Ножици да вземем ли в такъв случай? Нали имаш малките? Да взема ли? Абе, интересно си е да живееш в гората. Сега ако сме го хванали, човек, ще съм супер щастлив и това буквално ще бъде първото видео за канала с пчелите. Аз съм направил едно малко шортенце за другия канал, който му е интересно. Тук е пълно с факани тръни. Така, горе няма. Има съвсем малко топченци. Къде? Там отгоре, но то толкова е незначително. Не, няма отгоре. Слезна ли са долу шиши? Друг сега малко. Аз ще почна да ги прехвърлям в това. Как ще ги прехвърлиш? С ръце, защото ще завали и ще ги отдави. Чакай да мина тук да снимам целият процес. Обаче май... не, има си доста, бе. Срещу посоката, в която влизат, бе. Виж сега как се прави професионално. Айде на бати душичките, айде вътре, айде пенке, влизайте. Няма да не пробва държа. И тук по-просто. Това видео стана брутално, човек. Даже да не останат при нас, сме били на път да успеем. Да пуша ли сега? Аз не знам къде да пуша. Чакай, не дай да пушиш. Не, Шишо, така ги плашиш. Така, тези влизат и по едно време спират. И Кали вика да не са се напълнили, сега сложихме още една празна, чисто нова изградена рамка и те пак почнаха да влизат. Няма такъв филм, обаче все още има много пчели долу. А става вече тъмно и може би след малко ще завали. Това видео е да дадете съвети, ако знаете как по-бързо да ги вкараме. Ще сме много благодарни.
Това, което правихме е така, клончета сложихме с скали. Е така. И ги слагаме клончета тук да си влизат. Ето. Ето и те направо си влизат. Това е някаква 5 рамки, което е доста стабилно. Сега, моята идея е, че трябва да го затвориме това нещо вече и да ги оставим тия малките да си влезнат вътре. Ако майката е вътре, те ще се преберат. Както каза ти, има много пчела вътре, за да знаят къде да отидат. Да. Ама да им ги вкарам ли още една рамка? Не мисля, че им трябват повече рамки. Още едничко. Да не избягат от тук ли? Ами докарай тогава да сложим, айде. Тук има папа в момента, има 4 рамки, които са с мед. И тук се е отглеждано и пило, така че на майката, ако мирише на пило, тя ще предпочете тези рамки и ще почне да снася. Съм се гледа, трябва да е готов. Добре. 3 магазина. Окей. Аз ще ги разредя сега тия малко. В смисъл не да ги разредя, ами да ги събера. Да направя място за другата, един вид. Която Кали ще донесе. Ето клончето е вече. Айде, мамини сладки. Айде, прибирайте се. Кое време стана? Тази са за контри нещо тук. Ама ем да снимаш, ем да правиш някакви работи. Не най-доброто, което може да ти дойде на къл. Но пък, кога друг път ще ги видиш така? Са толкова хрисими благички. Даже тук ще преместя така. Да се прехвърлят. Ето така. Но сигурен съм, че те си комуникират тези пчели вътре и казват: няма място, вие стойте отвънка. И ако не бяхме сложили толкова много рамки, нямаш да могат да влезнат всичките пчели вътре. Тук продължават да влизат. Малко им изместих кошерчето. Ето, клончето пак е пълно. Така, сложихме още една рамка, тази рамка, която е с мед, а половината надолу е с празни килийки. Сега ще сложим това нещо тук, за да може да затвориме кошера малко от малко. Ето така. Ето така лекичко го затваряме, защото след малко ще завали. Тези докато се приберат. И сега Кали ще ми донесе един капак да им сложиме, ако завали, да не намокри съндъчето. И се надяваме тия всичките да си влезнат вече вътре, защото има място за тях. Мисля, че направихме каквото можахме. Ако някъде нещо сме сбъркали, давайте съвети, хора. За първи път ни е. В смисъл, за втори един път с Миро се мъчихме да хванем там един с кошерина. Кали сега пак вика да сложим ли кошерината. Викам, това с кошерината не работи. И като цяло съм супер доволен. Мисля, че ще се получат този път нещата. Но времето ще покаже. Ще проследим процеса напред в времето, в бъдещето.
Така, докато пчеличките благо си влизат вътре в това. В кое? В предностното съндъче. В предностното съндъче. Ние къде сме? Ние първо ядохме, да кажем. Да, докато те влизат, защото те влизат бавно. Но са вече почти влезли. Да. Така. Сега решихме да изчистим този кошер, за да може тази редица цялата да е запълнена с пчели. И отзад в същото време да използваме тези двата за склад. Сега дедо ще донесе горелката, ще обгорим кошера. Отпред ще сложим миши предпазители, за да може семейството да се застопори 1-2 дни тук. Като утре ще бъде подхранено и с сироп, защото е рояк. Въпреки че му сложихме пити с мед и сега ще донеса още 2 даже. Защото ми се струва, че са много пчелите. И сега пак ще ги накараме да се върнат в този кошер. Как? И ми слагаме питите тук и просто предното съндъче го оставяме отворено, насочено към входа на кошера. Добре, отивам за горелката. Отивай, защото се стъмва и освен да ни нападнат, друго не се държи. Колко е часа между другото? 8:30. Да, ай. Така, ето го шушончето заедно с мен. Аз вземам газовата бутилка. Аз взех 3 пити. Сега ще видим колко са питите с пчелите в съндъчето. И според зависи ще сложим преградна дъска и тези ще ги сложим зад преградната дъска. Просто на тях има малко мед. И малко свободно пространство. Да, което смятам, че ще се понрави на пчеличките. За градеж. Да. Нали? Да. Ние сложихме една основа. Как? Сложихме им една рамка с основа само. Да. Аз да кажа. Успешно рояк. Че това ни е първият успешно хванат рояк, но нещо друго ще да кажа, ама. Да, че сега обгаряме кошера за дезинфекция. Така, кошерчето лекичко го обгорихме. Реално това е вид дезинфекция и реално като го отворихме, вътре имаше някакви мравчици и нещо такова. Те така иначе пчеличките ще се ги разкарат, ама по-добре да им помогнем, нали, малко. Сега ще го стържиме хубаво, ето така, защото има клей от предишните пчелички. Да, този кошер беше умрял зимата. Да. Изчистваме го и настаняваме след малко новото семейство. Така, това е маточина. Маточинка. Какво я правим? Сега ще покажа на уважаемите зрители. Аз лично натривам кошера с маточина. Понеже това е аромат, който майката харесва много, успокоява пчелите. И по принцип смятах да затворя кошера с такава с миши предпазител. Обаче няма да затворя с миши предпазител, просто пред входа ще сложим ето тези листа, които те ще трябва да ги махнат, което ще ги забави малко с махането. Да си харесат дома, докато да ги си харесат дома. Това е идеята. Добре. И да се локализират на новото място. Сега отиваме с Дидо внимателно да пренесем съндъчето, защото вътре има 6 рамки. Ще тежи много. И двамата. Да. Хайде да ходим да видим. Ще тежи ли, няма ли да тежи? Какво? Има една госпожица, която нещо не ми хареса. Ма дай да ги сложим тия рамки. Да, ще сложа. Само ще ги позачистя малко. Ще ги позачистиш? Да. А този метод от кога е запечатан? Ами от миналата година. От миналата година? Да. И нищо ли му няма? Не се ли разваля? Мед е единствената храна, която няма срок на годност. Единствено поради някакви директиви слагат срок на годност, но
Няма никакъв проблем да се съхранява N на брой години. Както виждате, тази пита е доста по-тъмна, защото майката предпочита да снася в такива тъмни килийки. Значи направо ги носим тук да сносят. Да. И както виждате, ние използваме кошерите Данблат, рейки. 12 рамков да Данблат. Това не е системата на всичките кошери. Да, като тук не знам каква е дебелината. Знам, че са нестандартна дебелина. Ми бая дебели са. 3,5 са може би. Те са предвидени направо за тук. Да. Да. Добре, ходим за Айде. съндъчето и после ще сложим други каранки. Айде. Така, ако сега случайно някой попада на нашия канал, който е за пчелите, искам да кажа, че имаме още 2 канала. Един се казва На гости на Дидо и Кали. Там предимно правим предавания на живо. Развиваме някакви теми, които ни хрумни на момента, след 2 ракии. А другия канал се казва Дидо и Кали. Там си, как да кажа, представяме живота на село, който водиме. Както виждате, ние живеем в гората буквално, близо до София, така че ако искате да ни подкрепите и сега попадате на нашия канал, може да се абонирате за другите 2 канала. Един е, както казах, се казва На гости на Дидо и Кали, а другия се казва просто Дидо и Кали. Като напишете в търсачката, ще ви излезе. Имаме теми как направихме сондажа, как си гледаме зеленчуковата градина, която е там. И така нататък. Всичките. Телефона ми е умрял. Така, тук исках да заснимам един хиперлапс. Не всичките са влезли или всички са влезли? Не всичките, тук има още малко. Чакай да впусна камера. И там да има още малко пчели. Какво ще ги правим? Не може ли нека си да ги хванем? Ето ми го телефона, където снимах хиперлапса. Според мен това ще трябва да го преместим до него и утре вече ще го вземем. И утре ще го вземем? Да. Дай да видим дали ще почнат да влизат. Чакай. Внимателно. Чак толкова тежък или просто, защото го взехме 2? Я да видим. Още да е. Дръж то в фотоапарат. Внимателно ще не стъпиш друго. Няма. Айде, бебчета, влизайте вътре. Няма да ви оставим да ви е студеничко. Еди бе. Дето не се облягай така отгоре на капака. Предлагам да спрем лампата. Чакай. Айде и вие мърдайте. Добре, значи ще дойдем просто по-късно. Нека да оставим сега да се приберат на спокойствие.
Кай честно. Да. Ходи вземи друг телефон. Моя. Така, тъмън обяснях на Кали, че чак жал ми стана, защото тия ще ги оставим тук. Ето, влизат. Само че за да влезнат всичките, трябва малко да им помогна. Останаха брояни пчелички. Айде, влизайте вътре, влизайте. Не мога с това да се занимавам. Айде вътре, вътре. Вътре, вътре, ти влизай вътре. И ти вътре. И ти вътре. По-бързо. Нямам цяла вечер на разположение за вас. Вътре. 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 Буквално ей тук има 5 пчели, които искам да ги вкарам, защото ми е жал. Защото ми е жал да не умрат. Айде, маценца, айде вътре. Вътре, мацко. Айде, хоп, хоп, вътре, айде вътре. Айде ти вътре. Не, вътре. Колко пчелички останаха? Двечки. Тук е някаква трева. Ей така. Така. Събрахме всичко почти до последната пчела. Може би макс 10 пчели да са останали. Сега го хващаме така двамата. Лекичко. Ти трябва да водиш. Аз. Еми ти. И сега пътешестваме. Какъв е плана? Да стигнем до там. И после? Дигните. Няма да падаме. Осветявам ти пътя. Така, сега ще сложим съндъчето върху кошера, нали? За да си намери мястото. Да си го знае. И в други ден, живот и здраве, ще го префърлиме. Хайде бе, не стигнахме ли край? Така. Какво правим? Върху ли го слагаме? Ето така. Оп. Чакай. Дай да надигна. Така. Еми това е шишо, което можахме да направим. Ето сложихме го върху кошера, който ще бъде, за да си установят локацията, нали така? Да. Сега единствено ме притеснява, ако завали, какво ще стане. Ще му сложим един капак, няма проблеми. Да. Къде е капака? Там. Ей, сега ще го донеса. Така. Ето го. Хвани. Ето. Има си вече покривче. И те така те. Добре, приятели. Няма да избяга утре. Няма. Тук ще си бъде. Тук ще си живей. Защото майката 100% е вътре. Доволна ли си, любов моя? Ще кажа след един месец. Хайде. Приключваме.